Пусна ли си таймера? Добре. Да, значи пробвай го да минеш така по-нисичко, с по-бавна скорост, да го видиш на срив как е. В смисъл, коя му е горе-долу най-бавната скорост. Той би трябвало да е много устойчив и на по-ниска скорост. Ей го, виж? Почти е спрял, дет се казва. Много добре лети, виж. Стабилен е, на тая скорост, стабилно се държи. Това ще ти кажа. Ай сега поддържи с гъста. Това е. Дръж гъста. Още. Виж как парашутира. Газ и леко го изведи. Газ. Браво. Супер. Виж, той почва да парашутира реално погледнато. И това между другото така, може да си го кацнеш, като има вятър, може да си го изпарашутираш и така да си го кацнеш. Значи вятърът ти е оттам, като го кацаш, захождаш от дясно наляво. Посока към крановете нататък, към кумия. Ти ли пилка на последната минута апаратурата? Значи, да. Направи си плавни кръгове, свали го малко по-ниско да ти е височината и не бързай. И ще се ходиш. Един път още височината трябва да я свалиш от тука и да минеш от дясно. Бърз ти е, да. Връщай му гъста. Добре.